Здравейте, здравейте, аз съм Нойс и това е днешният клип, в който ще ви показвам Minecraft урок. За тези, които не знаят, аз започнах нова поредичка Minecraft уроци, в който ще ви показвам най-различни и интересни неща, които мен са ме трогнали, ако мога така да се изразя, и които са им помогнали по някакъв начин в играта. И искам да предам това на вас, ако мога по някакъв начин и на вас да помогнат. Като за целта днес съм ви подготвил един много интересен асансьор за айтеми, който се строи доста бързо и лесно и не изисква кой знае какви материали. За целта нека ви покажа как работи. Ето това е асансьорът. И да речем, че имате да си пренасяте нещо, не знам каквото вие си поискате. Може би искате да пренасяте, да речем, стон от мината и нямате място в инвентара. И пускате си така всичките стакове, които имате, и ето виждате как работи. Този асансьор бива използван от много известни ютубъри, специално които се занимават с геймплей на Minecraft. И да, нека ви покажа как да си го направите. Като за целта съм подготвил една малка платформа и това са материалите, които са ви нужни, всичките материали. И да, нека го направим. Ето може да си направите ето така. Както може да е право, така може и да е криво. Вие си решавате. Поставяте два фенса. На първият блок поставяте айсблок. Вторият блок трябва да е солиден. Независимо какъв е той, ето може да сложим грас. Аз дай си бях подготвил. И след вторият блок допълваме по цялата линия айсблокове. Като под вторият фенс не поставяме само под първият. Друго важно нещо е, че вторият фенс трябва да бъде ограден от солидни блокове. Ако не бъде ограден от солидни блокове, той просто няма как да проработи. Ето, вижте как съм направил всичко. Нека поставим и водата. Може да огледате, ако нещо не сте разбрали. Или да превъртите кой път назад, както вие си решите. И ето правите, издигате така глас докъдето си поискате. В зависимост от каква височина искате да пренасите айтеми. И да, ето че асансьорът е готов. Нека проверим дали работи, като за целта ще взема какъвто и да е блок. Работи с всякакви айтеми, ето виждате, пуска се. И бавно по бавно, ето го тук. И после отивате там горе и си взимате айтемите, може да го направите чрез хопър или каквото вие си решите. Важното е, че работи. И показвай ви как се прави, не се прави трудно, не изисква много материали, доста компактен е. И да, нека обобща всичко наново. Като за начало трябва да поставите първият блок, трябва да ви е айс. Вторият блок трябва да ви е някакъв солиден блок, какъвто и да е той. Ето в случая аз съм използвал грас. И после допълвате цялата линия до първият фенс и включително под първият фенс поставяте айс блокче. Обаче под вторият фенс трябва да има солиден блок и също вторият фенс трябва да бъде ограден от солидни блокове. И после, за да направите самата височина на асансьорът, трябва да добавяте глас блокчета и във формата ето така на кръст, и докъдето си решите. Ако решите, може да го направите доста голям. Както вие си решите. Ето нека ви покажа. И ето пускам блокчетата. И фейл, нещо стана. Не, няма значение, то работи това. И да, това беше всичко от клипът. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Нойс. И до скоро виждане!